Наистина ли 5 белуги са излезли на брега точно ден преди разрушително земетресение с магнитуд 8,8, което удари района на полуостров Камчатка на 30 юли тази година? Твърдението се разпространи масово в социалните мрежи, където беше представено като естествено предупреждение от животните. Под видеото потребителите пишат: "Природата винаги знае първа." Но дали тази история наистина е вярна? Нека проверим. С помощта на Google Lens проследихме происхода на видеото и стигнахме до източника му в YouTube. Оказа се, че клипът е публикуван още през август 2023 година от руския канал Камчат 101. Видеото, превърнало се в сензация онлайн, всъщност е извадено от първоначалния си контекст и представено по подвеждащ начин. Това твърдят и надежни платформи за проверка на факти, като Snopes и Reuters. Да, видеото е реално и белугите действително са били заседнали на брега, но са спасени от местни рибари още тогава. Няма никаква връзка с земетресението, което настъпва 2 години след публикуването на видеото. Няма чудо. Има манипулирана история. И тук идва вашия извод. Не всяка фалшива новина изглежда подозрителна от пръв поглед. Не винаги дезинформацията е политическа, идеологическа или целенасочена. Тя може просто да е лесна за споделяне, емоционална, драматична и създадена така, че да предизвиква силна реакция. Това често е напълно достатъчно, за да бъде разпространена от алгоритмите и да достигне до милиони. В такива случаи целта не е непременно да ни заблудят. Понякога е просто да се създаде сензация, която носи кликове, гледания и ангажираност. Затова е важно да подхождаме критично към всяка информация, на която попадаме в интернет, независимо как изглежда на пръв поглед. Истината може да не е зрелищна, но единственото, на което можем да разчитаме, с увереност и спокойствие. Бъдете внимателни! До скоро!